Ако искаш да посетиш всички тези невероятни кътчета на България, изгледай видеото до края. Първото нещо, което трябва да направиш е да влезеш в сайта на Global Tour и да разгледаш офертите, които те предлагат. Има огромно разнообразие на екскурзии както в България, така и в чужбина. Та, хайде да започваме. Хващаш си автобуса на Global Tour сутринта от автогара Сердика и потегляш за първото преживяване, а именно Хераклея Синтика. Мястото е просто невероятно и съм изключително благодарна, че успях да го посетя. С много история, има гид, който разказва. Общо взето, със сигурност парите ще бъдат много добре инвестирани. По време на това пътуване имате организиран екскурзовод, който се грижи за всичко. Локация номер 2 за деня е къщата на Баба Ванга. Изключително красиво и интересно място, пълно с много история. След това ще се отправите към историческия музей, където са оставени артефактите, които са открити по време на разкопките в Хераклея Синтика. Времето беше разкошно и се разходихме и в парка. Невероятно красиво място. И последната локация за деня е Самуиловата крепост. Там имате възможност да се насладите на горичка, природа, една землянка, която отвътре е направена много добре и много автентично. След това да влезете и в самата крепост, да разгледате, може да си купите магнитчета, там има и ресторант, в който да обядвате и общо взето програмата за деня ви свършва, тръгвате много рано сутринта и се прибирате вечерта. Global Tour предлагат още много оферти за екскурзии, така че влезте в сайта и разгледайте, възползвайте се и пътувайте, откривайте красиви места както в България, така и в чужбина.